вечер и добре дошли на тази дискусия в Първа евангелска църква в София. Знаете каква е темата на тази дискусия, посветена на една много интересна историческа личност, с която не само българското протестантство, а и България изобщо може да се гордее. Дискусията ще протече по следния начин. Най-напред ще имаме кратки изложения. Тримата участници, третия, Кали Михайлов, все още го чакаме, но ще дойде всеки момент. И след това ще имате възможност да зададете вашите въпроси. За личността, творчеството и времето, историческото време на Стоян Ватралски, ще говорим в състав от следните трима души, ето сега тя ще бъде последния участник. Историка Момчил Петров, чиято магистърска теза е посветена на историята на българските евангелски църкви през първата половина на 20 век. Една епоха, отречена вече на почти 100 години и по-малко от сегашната. Поета Калин Михайлов, който току-що дойде, ще ни запознае със свои размишления върху творчеството на Ватралски, а пък моя милост, Тодор Велчев, ще ви запознае с някои биографични бележки върху личността на този човек. Когато обсъдихме как да протече дискусията си, мислихме, че най-естественото развитие най-напред да се опитаме да навлезем повече в епохата, нейния дух, нейните борби и ролята на евангелските църкви в този период бурен от историята на България. Смятам, че е необходимо това, защото, както казах преди малко, минало е немалко време от тази епоха, а освен това, дори близката българска история, по мои собствени наблюдения, не се познава толкова добре. Моите наблюдения, особено в по-малкото поколение, са, че то слабо познава нашата собствена история и дори не се интересува достатъчно от нея. Разбира се, това е твърде голямо обобщение, но при всички случаи би било полезно да насочим най-напред нашето внимание върху това как е протичал живота и дейността на евангелските църкви към, и на евангелската общност изобщо, към която се е числял Стоян Ватралски, в България през първата половина на 20 век. Давам думата за това на Момчил Петров. Добър вечер. То малко е неловко човек да говори за история на евангелските църкви пред пастир Христо Кълчев. Той е човек, от който всички сме се учили на история и от книгите, които той издаде, Вестители на истината, заслугите на българските протестанти за историята на България. Но така или иначе ще направим един обзор на първата половина на 20 век. Естествено, това време има в него и положителни събития, но като цяло едно мъчно време и едно тревожно време за самата ни страна и разбира се и за развитието на евангелското движение като част от нея. За страната ни това време започва с един огромен ентусиазъм, с един изключително бурен растеж. Много ми е трудно да си представим
но в началото на 20 век българите сме най-изключително млада, жизнеспособна нация, пълни сме с увереност, че бъдещето е наше и че можем да постигнем всичко. И макар и цялостно все още страната да е изоставала от най-развитите световни сили като икономическо развитие, наистина показателите за икономическо развитие и изобщо начинът, по който се развива страната, е удивителен. Впрочем, сравнено с другите балкански страни, които близо половин век по-рано България придобива от независимост, също страната ни се развива отлично. Не случайно в Балканската война, войната за освобождение на Балканския полуостров от Османската империя, главната отговорност и настъплението по главното направление срещу Царград е на българската армия, имаме и най-голяма мобилизирана армия. Но цялостният дух е на един изключителен ентусиазъм, на един огромен позитивизъм. По това време евангелските църкви се ползват, би казал, с по-голяма свобода, сравнение с доколкото изобщо ги има евангелските църкви в другите балкански народи. България, за нейна чест, по това време е сравнително свободна страна, особено за тази част на Европа, особено за Източна Европа. През 1909 година е създадено Обединението на Евангелските църкви, Методистката църква, която работи като мисия в Северна България, Евангелските Холчанските църкви, които работят като мисия в Южна България и от края на 19 век, от 1889 година са обособени като евангелска църква, не просто мисии. Те са не просто мисия на Бог, така наречения апостолски Бог, съюз на евангелските църкви и Балтийската църква, която също развива дейност, създават обединените евангелски църкви. После ще стане въпрос за това, сигурен съм, когато се говори за живота на Ватралски, но по време на войните за национално освобождение, балканските и Първата световна война, дейците на еванските църкви и също така американските мисионери, те играят значителна роля за популяризиране на българската кауза и за минимализиране на щетите от положението, което България претърпява. Това между другото са много ценни материалите в книгата на пастор Христо Коричев за сумите на протестантите за българския народ, който ме е интересно, там е доста подробно разказано. Това големият проблем, който започва в това време, е че до България достига така нареченото либерално богословие или ново богословие. И то естествено достига чрез мисионерите от американската мисия, от Бостонския Бост. То общо взето тържествува в Нова Англия, в старите центрове на американския евангелизъм и конграционализъм. И мисионерите, които са правили, така са привърженици на това богословие. От друга страна, в евангелските църкви хората като цяло не подкрепят и не могат да разберат, изобщо нуждата от такова нещо и логиката от това нещо. На мен също ми е малко трудно да говоря за този проблем, защото аз също не разбирам логиката и нуждата от това нещо и го възприемам като изцяло негативно събитие и изцяло негативно явление, но така ли нещо създава едно много сериозно напрежение в църквите. Ръководството от една страна на църквите е принудено да се съобразява с мисионерите, така да запази мира в църквата. От друга страна, масово в църквите хората се объркват, бунтуват се, разстройват се от тази история. Като четете вестник Зорница, там също някакъв баланс така се спазва, пускат се статии
в много богословски дух, пускат се статии в традиционен дух на християнство, общо взето се получава едно такова разноговорене. Ако така ви е чудно какво се състои новото богословие, същината си това е така следствие на развитието на библейска критика през 19 век, рационалистическия подход към Библията като исторически документ и общо взето се различва на съставни части, има огромни претенции в себе си новото богословие, либералното богословие, че може да се проследи и с огромна доза на сигурност да се каже защо това не е точно така, както е написано, което после с течение на времето се оказва, че не е точно така и дори точно в известен смисъл са опровергани много от ранните тези на новото богословие, но така или иначе това е голям проблем. И това явление много сериозно засяга евангелските църкви. След Първата световна война и след разгрома на България в нея, бих казал, че се пречупва духа на нацията. И тогава сякаш българската нация заживява своя втори живот, доста по-унил. От една страна изчезва този ентусиазъм, от този възторг. От друга страна се появяват такива неразрешими сякаш социални конфликти, които просто от този момент отсъстват в България. Значи ние, когато българите, когато сме се връждували политически, някакси се го прави много умерено. Дори там имало режим на пълномощия, имало е преврата с Батенберг и така нататък, но нещата са ставали много тихо, много умерено, много кротко, с почти без насилие или с много малко насилие. И когато се случи някакво проява на насилие, било то от правителството или от някакви елементи, които се бунтуват, това е изключително такова събитие извънредно. Но след Първата световна война, за съжаление, се сменя тази хубава традиция и българите започват да връждуват и да се нараняват един друг много истински. Първо правителството на Стамбулински много жестоко и крайно и така брутално се разправя с общественици, които държи отговорни за национални катастрофи, но и като цяло с социалната база на старите партии, които са управлявали до този момент. След това, знаете, правителството на Стамбулински е свалено. От военните с помощта на ВМРО, след това пък знаете Коминтерна вдига така нареченото септемврийско въстание, което също е потушено с много, с така немалко репресии. След това знаете атентатът в Света Неделя, най-големият терористичен акт в световната история до тия събития, печално от началото на 21 век. И тогава пък следва белия терор, за да се овладее и да се респектират дейците на Коминтерна. Той пък се осъществява без санкции на съда, ами такива военни тайни комитети разчистват. Изобщо едни страшни неща се случват, което бих казал, че завинаги променя духа на български народ. Съкрушаването в войните за национално обединение, загубата на Тракия и Македония, началото на тези тежки граждански конфликти, тази омраза, която се насажда и като цяло тези събития, този низ от събития правят така сякаш унази старата България в голяма част да изчезне. Какво правят евангелските църкви в това време? Ами това, което мога да кажа което чест прави на евангелското движение, че евангелските пастири и общественици и дейци са изключително умерени. Значи това е епоха на едни големи амплитуди, на едни силни страсти, на дълбока омраза, на високи лозунги, на крънки и такива неща сред нашите дейци и общественици просто няма. Те са като един глас на разум. Има с много, много малки изключения
но няма хора, които да застават на страната на левите радикални движения, нали? Най-първо в Русия, избухва Болшевишката революция, после в България, опита за комунистическа революция. Няма и дейци, които застават на страната на, на тези, на, на национал социалистическите, на фашистските идеологии. Хората са изключително трезви, изключително умерени, изключително прецизни. Не ми трябва да пръста на едната ръка, да, за да изборя такива изказвания, които така залитват в някаква посока. Идва преврат 34-та година, когато след който в България голяма част от Търновската конституция спира да действа, политическия живот е прекъснат. И човек, като слуша нашите лица и нашите общественици, истински вижда как от една страна те не са някакви радикали, които казват, нали, които така тръгват да правят някаква революция или тръгват да жертват живота си и църквата на някаква обществена кауза. От друга страна, просто те са неподвластни на духа на времето. Те не се подлъгват и не поставят надеждата си, упованието си в обществените процеси. Напротив, много будно, много разумно оценяват събитията и казват откъде би могло да бъде проблема, да дойдат проблемите. Те естествено след това идват проблемите. През това време започват проекти вече, които да унищожат еврейското движение, да го по примера на нацистска Германия да бъде вкарано в един еталон, да бъде вкарано в една обща структура, която е контролирана от държавата и от държавните органи. И за честта на всички еврейски църкви, те се опитват да се съпротивляват. И в крайна краища това нещо не се случва. То се осуетява сега. Дали поради липса на енергия на властта, дали заради несъгласието на евангелските църкви, но това нещо така или иначе не се случва. И евангелските доминации, сред които вече на 50-та след Първата световна война, те продължават да си се надействат в рамките на Обединени евангелски църкви, имат общ религиозен представител. Почти през цялото време е пастир Димитър Фурмаджиев, който умира по време на Втората световна война, но през него минава тази комуникация с държавната власт и като цяло това можем да кажем, че дейците на еврейското движение остават изключително трезвени и благоразумни в едно време на огромни обществени амплитуди, на огромни емоции, когато става въпрос за любов към българската нация, за любов към българската кауза, за нещо полезно да се свърши, нещо да се съдейства. Дейците на еврейското движение са на линия. Когато става въпрос за страсти, за модерни идеологии, за модерни политически идеологии, нашите хора са повече благоразумни и много резервирани. Заради световната икономическа криза, с това ще завърша, дейците на американските мисии се изтеглят от България. От 32-та до 36-та последния мисионер напуска 37 години в България. Това е защото се прекратява заради там голямата депресия, така наречената. И общо заето цялото еврейско движение минава на самоиздръжка, специално Съюза на еврейските църкви. Те изцяло минават на самоиздръжка. Има много стройна система, в която хората сами издържат църквите си и по-големите църкви естествено помагат и на по-малките, тъй като само 6 или 7 църкви успяват сами да се справят със своята си издръжка. По-големите църкви помагат на по-малките. Има един изключителен демократизъм в еванското движение, в специално съборните църкви. Просто като човек ще историческите документи и вижда как наистина това са така индепендентски, конграционалистски общини. Те наистина самоуправляват.
След като напускат мисионерите, по време на тяхто напускане има един проект за обединение на Конгрешанската методистка църква, именно поради финансовите причини. И ръководството на Съюза общо взето вие, че това е рационално и е добре да стане. Обаче, когато се пуска това през еванските църкви, те са около 30 църкви и 18 общества по това време. И повечето местни църкви казват, не искаме такова нещо. Ние сме собственици на сградите, ние се самоуправляваме, ние така ги избираме нещата. Методистите са епископални, какви са тия епископи, какви са тия неща. И просто го спира това нещо, но то не се случва. И никой не се разправя с тия хора. Просто църквата решава, че няма да се прави под църквата, именно конгрегацията, именно събраните по места и така. Това е което като цяло мога да разкажа. Да, благодаря на Мичил Петров. Наистина е трудно за в рамките на няколко минути човек да се потопи в тази наистина бурна епоха в историята на България. И в случай, когато имаме една носеща личност, да използвам малко тази метафора, като гръбнак, ще ни помогне още по-добре да разберем какво се е случило, защото, както виждате там от годините на раждане, годината на раждане и на смъртта на Стоян Петралски, това е един живот, разделен между две епохи. Започнал и ранната му младост отекла още във времето на Възраждането и първите години на след освобождението, заредени още с този силен възрожденски дух на българския народ. Продължил през европеизацията и националния подем на България от първите 12-15 години на 20 век и продължил през същото време на Първата световна война, след Първата световна война, непосредствено до навечерието на Втората световна война. Както ще видите от тези биографични бележки, с някои от които сега ще ви запозная, това е един уникален живот, преплетен с българската национална съдба и с живота на евангелските църкви, за които сега преди малко стана дума. Стоян Петралски е роден на 7 април 1860 година, баща му обикновено в чар. Кръсто Петралски. И момчето от малко проявило много голяма любознателност, питало по спомените на неговите родители, непрекъснато задавало всякакви въпроси. Те не смогвали да му отговорят. Обаче, понеже семейството било много бедно, той до 14 годишна възраст не е ходил на училище. Съвсем нерядък случай, впрочем, в тогавашна България, особено в такива по-бедни села, каквото е било неговото родно село Бакаря. Помагала на баща си да пасе стадата, буквално като в песента, когато бяха в чарче и овците пасяха. През 1874 година, когато той вече на 14 години, в Самоков, по решение на епархийския съвет, председателство на тогавашния митрополит Доситей, се открива пансион за бедни деца. Пансион за деца от селата, които могат да се подготвят за учители и свещеници. Представете си, това също е достойно за удивление в днешно време. В тези бедни години, още по турско време, се отделят средства, за да се учат бедни, но будни момчета. И единственият грамотен човек в селото на Петралски, в Карел, местният поп Захари, се застъпил за малкия Стоян, и така той е един от 12-те приятели ученици в Самоковското градско училище. 4 отделения той взема за една година. Това е свидетелство за будността на момчето, а заради постигнатите добри резултати, по решение на учителския съвет, после е преместен направо във втори клас, по съвременната система 6 клас. През зимата на 1877 година, в разгара на Руско-турската война, става нещо, което завинаги променя живота му. Оплашен от жестокостите на турците и особено на Баши Бузука след априлското въстание, майка му го съветва да се скрие в Балкани. Той наистина е послуша. Бяга
но недалеч от селото го застигат башибозуци. И един от тях направо извадил ятагана и скочил да му отреже главата. Според свидетелството на Матралски, той паднал върху снега, заплакал и започнал да сочи небето, казвайки: «Вие знаете и Бог знае, че нищо не съм ви сторил». И според него башибозуците не знаели български, нито пък той знае турски, но в този миг един от тях скочил от коня и казал: «Брак, брак», което значи на турски «остави го». И така в последния момент на живота на Стоян бил спасен. По-късно той често ще разказва за този момент от живота си като първо и голямо свидетелство за Божията намеса и избавление. Малко по-късно той се връща в Самоков и още преди края на войната вече се е обърнал към Христос с дълбоко убеждение и покаяние. Препитава се като домашен прислужник на американските мисионери, които вече се основали в Самоков, тяхното научно-богословско училище. Момчето се, както казах, се препитава като им цепи дърва, пали в печката, носи им вода. Някъде по това време той става и ревностен евангелист и от 1878 до 1882 години учи в това същото мисионерско научно-богословско училище в Самоков. Това води до разпра с неговия баща, който спира да му помага изобщо. Момчето се било сменило вярата, често се казвало това по това време, чужда вяра било приело. И Стоян трябва да живее в една стара турска къща, без прозорци, която служила за и като обор за добитъка. В това е живял той, докато е учил в... започва да учи в Американското богословско училище. С пестените пари си купувал книги и неуморно четял. Още така, един вдъхновяващ пример за днешната епоха. Този буден и любознателен младеж, ето виждате го вече тук в дясно, в този период, като ученик в богословското училище, прави силно впечатление на американските мисионери и след като 2 години след завършването си работи в тяхната мисия в Хасково, заминава за щатите, за да продължи образованието си. Можете да си представите какъв културен шок е било това за едно момче, което само 10 години преди това е пасяло все още стадата на баща си и не е познавало дори буквите. Изкушавам се да ви спомена за един случай от родното село на баща ми, който отразява точно такъв културен шок. 3 овчари, селото на баща ми е в Северна България, отиват в Америка точно по това време, като емигранти, трудови емигранти, икономически емигранти, както им викаме днес. Стигнали са до Америка само с пестените пари от продажбата на една нива. Представете си хора, точно като Стоян, които до този момент са били само тук в един ограничен район и са се занимавали с овчарлък, слизат на пристанището в Нью-Йорк и виждат бетонните чудовища на съвременната цивилизация. При което един от тримата брата, дали брата, сръчва брат си и казва: «Баб Тодоре, от тук вълк не може мина». Та мога да се представя, че нещо подобно вероятно преживява и Стоян Матралски. По собствените му думи пристига в Нова Англия без пари, без почти никакво знание на английски език. Затова първоначално за кратко изучава английски в Западната академия в Нью-Джерси, а през 1888 година взема успешно диплома и от богословското училище на университета Хауърд в столицата Вашингтон. И през 1892 година се сбъдва една негова отколешна мечта, записва се студент в Харвардския университет и до ден днешен номер 1 в света, в Кембридж, Бостън, Масачусетс. И наред с усъвършенстването на английски език, той пише дописки, още като студент, за редица ежедневници и публикува стихотворения на английски, разбира се. И ето тук бих му дал думата да сподели някои преживявания през този период.
Аз имам само скъпи и благодарни спомени от моето студентство в Америка. Благородството, услужливостта и справедливостта на професорите, колегиалността и великодушието на студентите до сега не сгряват сърце. Веднъж упражнявахме пред професора по риторика известна реч за декламация. Един след друг студентите завършваха с патриотично изречение от сенатора Лодж. Това като вършиш, такъв като бъдеш, ти ще се удостоиш за името американец. Най-благородното и достойно име под слънцето. Това е цитата. Когато дойде моя ред, и аз изтекламирах речта и завърших със същите думи. Но преди да се поклоня по обичая, аз мутно, имам предвидбавено, мутно и ясно добавих, с изключение, разбира се, на името българи. Тази моя оригинална добавка изненадените професори и студенти поздравиха с невинен смях и гръм от продължителни ръкопляскания. Ако бях сторил това в Атина или Белград, студентите биха ме разкъсали. Най-малкото щяха да направят стоянието ми в университета невъзможно. А тия благородни американци ме аплодираха, уважаваха повече, понеже бях лоялен на своето малко отечество. Чудно ли е тогас, че подир България аз най-много обикнах Америка и американците? Край на цитата. Заради писателските му наклонности, брадата, виждате го вече в този период, малко изяде по-горе картината, заради писателските му наклонности, брадата и гордата осанка със студентите му в Америка започват да го наричат българския Толстой. Но най-бележното му постижение е написването на бакалавърския химн на Харвард, който до ден днешен се изпълнява при завършването на бакалавърската степен. Знаменателното събитие се случва на 17 юни 1894 година. Има анонимен конкурс за написване на текста, който да стане емблема на най-старото висше училище в Съединените щати. И всичките 560 студенти от курса на Ветралски участват с псевдоним. Анонимен конкурс. Повечето от тях са представители на най-висшите кръгове на американското общество, деца на известни политици, банкери, лекари, предприемачи. Затова интересът на публиката е огромен и на местната преса. И журито обявява за победител участник с псевдонима Полп, по името на известния английски поет Александър Полп. За всеобщо учудване се оказва, че той не само не е американец, а е чужденец, ами от една напълно неизвестна, никому неизвестна страна, намираща се някъде на Балканите. Тук намери в интернет една горе на дясно извадка от тогавашен вестник, в който се казва, че победител в конкурса е мистър Ватралски от Вакарел, България. Представете си как е звучало това за просветеното американско общество. И тук отново Ватралски отбелязва великодушието на американците. Голяма бе изненадата, че аз бях автора на наградения хим, единствения българин в клас от 560 души. Ала аз не забелязах проява на никаква злоба, каквато, например, Пърличев описва, че си изпатил поради литературната си победа в Атина. Има предвид известен възрожденски поет Григор Пърличев, който печели поетичен конкурс в Атина някъде през 1800. Кърличев, как ще помни да. Става дума за неговата поема Скиндер ефект. Да, това в напротив, казва Ралски, в Кембридж мнозина и професори и студенти сърдечно ми се радваха. Приятелят ми Кинг, макар и един от битите от мен в същия конкурс, дойде посред нощ да ми съобщи радостната новина, че аз съм спечелил. Всички бостънски вестници писаха за случая, като повечето печатаха самия хим с моя портрет и обстойна статия за неговия автор. И наистина събитието се превръща в истинска сензация. Най-известните американски вестници се надпреварват да публикуват текста на хима. И авторитетни издания като Boston Globe, Boston Transcript и New York Tribune го печатат придружен с портрета на Ватралски. Тук отдолу има изображение от това как е изглеждал Харвард по това време. Не съм бил в Америка, но предполагам, че не изглежда много различно и днес, поне тези старите сгради. Някъде през този период Стоян Ватралски се отказва от първоначалното си намерение да стане проповедник, защото той отива да учи богословие в щатите.
и се насочва към попрището на журналист, поет и писател. До края на 19 век, т.е. общо 16 години, той живее и работи в Америка, като се запознава и с известни политически дейци, между които и трима американски президенти, виждате ги тук, знаменити фигури в американската история, Бенджамин Харисън, Уилям Маккинли и особено Теодор Рузвелт. Вероятно той е единственият българин, запознал се и гостувал на изобретателя Томас Алва Едисън. Постоянната му квартира е в Харвард, където държи публични сказки, както се е казвало тогава, върху българските народни обичаи и вярвания. Между другото, вчера се чудих тази дума сказка, откъде се е появила български език. Къде не е? Много интересно, защото на български, ако кажете приказка, което е буквалният смисъл на думата сказка на руски, няма да прозвучи сериозно. Абе, той разправя приказки на хората. И като на руски да държиш сказка, звучи авторитетно. Но тогава така се е говорил. Той държи публични сказки върху българските народни обичаи и вярвания. Но понеже е придобил широка известност, често е канен да пътува и да говори в много щати. Целият на всички източни щати на практика е ходил, а и в Канада. Навсякъде е прият добре и успява да се издържа като интелектуалец. И като изнася беседи, пише статии върху различни религиозно-етични теми, както и по българските проблеми. Ето три заглавия в една от неговите книги, той дава списък на темите, по които е говорил, и ето три заглавия, по които най-често е говорил. Миротворство. Едно избягващо човечеството изкуство. Под заглавие блажени миротворците, да, но къде са те? Друг такъв доклад негов, умиротворение на смутните Балкани. Под заглавие пролет иде, очаквайте размирие на Балканите. Това е цитата от Радият Китник. И най-сетне, България като американско мисионерско поле. Под заглавие американски дял в нашата вчерашна пробуда и днешното нещастие. Това вече е изнесено при гостуването му в Америка 20 години по-късно, като под днешното нещастие се има предвид погрома в книгите, за който научил, казах, припомни преди малко. При цялото си пребиваване в САЩ, Ватраловски остава ангажиран с българската национална кауза. Той е деен участник в емигрантските студентски дружества България и Левски, които си поставят за цел да запознаят американската общественост с нашия национален въпрос. Три години преди Линденското въстание от 1903 година, той предупреждава в статия, че такова неизбежно ще има и че причината за това са неизпълнените обещания на великите сили за обединение на България след Берлинския конгрес и съединението от 1885. И изненадващо за мнозина, въпреки чудесните си перспективи за кариера, 16 години след встъпването си на американска земя, Ватраловски решава да се върне в България. 1900 година става това. Преди да отплува от Америка, той публикува в един харвардски вестник прощално стихотворение, с което обяснява своя избор така. Аз трябва да вървя, че инак бих изневерил божествената истина, възпята от поети и добрите люди. Когато длъжността зове, в човека трябва да се чуи от глас. Небесни сили, ето аз. Запознатите с Библията могат да разпознаят тук вдъхновение от честа глава на книгата на Исаия, който като чува Божия глас, кой да отиде да говори за нас, той казва, ето ме, Господ. След завръщането си в България, Стоян Ватраловски се запознава и установява близки отношения с видни представители народната интелигенция. Иван Вазов, професор Иван Шишманов, Симеон Радев, Пейо Яворов и Стоян Михайловски. Но избира един начин, трябва да подчертаем, крайно нетипичен за един интелектуалец, начин на живот. Особено за интелектуалец с американско образование и международна известност. С пестените от Америка пари, той си купува парцел и си построява къща край София. И сега ще разберете къде.
прави малък чифлик и се прехранва от земеделие, овощни градини, зеленчуци и отглежда попринени буби. В този чифлик, който построява, живее със своята съпруга, оженка се след като се връща от Америка, и Иван Вазов му гостува там в чифлика. И идва на гости, възхитен от стопанството и казва: мястото е наистина прекрасно. А Вътралски му отговаря: ама си няма име. И тогава Вазов, той бил известен, че така му хрумват някакви, има и такива идеи за имена, казва: ами едно, така трябва да се казва тогава, едно прекрасно село, или по-точно Красно село. Името на днешния квартал Красно село идва от тази познанство между Вазов и Вътралски. Може да се предположите, че тогава в Красно село имало само няколко такива градини и стопанства. Сега не се намерам да кажа какво има в Красно село или какво ще има след като пусне пътор. Но не е било част от София. Въпреки скромното си природосъобразно съществуване, Вътралски участва активно в обществения живот. Основава българо-американското дружество, става член на борда на дружеството на английско-говорящите жители на София. Интересно колко хора са говорили на английски тогава в София. Не е бил още международен език. И Вътралски до края на живота си работи за приятелство с САЩ. За българо-американските отношения и тяхното значение той пише: на никоя друга държава, освен може би на Русия, днешна България не дължи толкова за своята свобода и култура, за своите политически учреждения, колкото тя дължи на Америка. Новата българска история е неделима от историята на американската религиозна мисия и на американските училища в Цареград и другаде по Балканския полуостров. Затова след завръщането си от Америка, той организира комитети за инициативни комитети за приятелство с Америка, както вече споменах, както и за увековечаване на имената на велики англосаксонци и най-вече на тези, които имат заслуга за освобождението на България. По негов почин в София са кръстени улиците Брата Бъкстон, Мак Гахан, Уошбърн, доктор Алберт Лонг, Юджин Скайлер, Джордж Вашингтон, както и улица Гладстон, която не само, че тя не е единственото място в София, което носи името на Уилям Гладстон, а също така и тогавашната трета мъжка гимназия, наречена Уилям Гладстон. Най-съкровеното желание на Вътралски е да предаде опита и знанията, които е получил, по неговите думи, от най-бързо проспериращата страна в света и да покаже предимствата на англосакския характер на своите сънародници. И наистина се заема с тази задача с един възрожденски жар, но, както казва години по-късно, получава само разочарование. В късните си години той е крайно разочарован от българския дух и менталитет. Въпреки че е посветен евангелски християнин и апологет, след завръщането си от щатите той не става член на никоя евангелска църква и съответно не получава издръжка като пастир, въпреки че не е било предлагано да стане пастир. Но изнася множество беседи и проповеди, включително и в Първа евангелска църква, в която се намираме в момента. Като харвардски възпитаник, той се отличавал с голяма начетеност, богата култура и ораторско майсторство. И когато гостувал, салона на църквата винаги бил пълен. Доста по-пълен, отколкото е тая вечер. Тук има една любопитна случка, която наскоро нашите вестници така публикуваха, издирка и публикуваха като жълта новина, но тя е действителна. Той обичал да говори много против пушенето и алкохола, тогава въздържателното движение е било в голям проблем. И при една такава сказка против пушенето и алкохола, в салона на църквата влезал пияния Георги Димитров, който тогава бил малко момче. Още далеч преди да стане учител, вожд учител на българския народ, както го нарича комунистическата пропаганда. Всъщност той е дете на редовни членове на църквата, на майка му, баба Параскева, последно край на живота си идвал в тази църква. Те са живели между другото тук на Борис и на Солунска, буквално на 50 метра от църквата.
И понеже не можели да излезат на глава със сина, са го пратили да чуе нещо, да много влезе в главата. Той идва под Пино и въправски дълго време, който в това време говорил, може би от тук, може би от Тръбвона, не знам, дълго време търпял непристойното поведение. Правил се, че не чува как онзи се киска, хъплидите му забележки, които подхвърлял с груб тон на висок глас. И накрая Димитров започнал да закача и седящите наблизо момичета, като на това, което било непосредствено до него, дори посегнал. Момичето се разплакало и избягало навън. Тогава Латралски, който бил доста висок и снажен мъж, не издържал. Скочил от тръбвона, с една ръка го дигнал за врата, за ревера. И с няколко звучни шамара го изхвърлил от църквата. Това е един от малкото случаи, може би, когато човек е бил изхвърлен от Евангелска църква по този начин. След малко, докато успокоявал девойките и майките, отвън се чули пиянските закани на Гошко. Един ден, като порасне, ще запаля всички църкви. За съжаление, след 9 септември 1944 той изпълни заканата си, ако не е в буквалния смисъл на думата, в преносно. И това бяха, това най-добре знаят всички мъченици на вярата от това време и техните семейства. И накрая, за да дадем думата вече и на Калин, за творчеството на Латралски, да кажа няколко думи за неговото участие в политиката. Забравих да покажа ако, как изглежда Първа Евангелска църква по това време, ами накратко казвам по същия начин, само че квартала около нея е бил доста по-различен. Така, и няколко думи за обществената и политическата роля на Латралски. Той прави, или по-точно не прави, още нещо типично за български интелектуалец. Значи първото казва, че той живее и се препитава със селскостопански труд. И второ, не типично за български интелектуалец, той никога не взема държавни постове, нито влиза в политиката, въпреки активната си обществена позиция. Политически е привърженик на Стефан Стамболов, още при пребиваването си в Америка, а многобройните си познанства с световни политически фигури използва като възможност да популяризира България и българската национална кауза. Поддържа връзка с Джордж Уошбърн и Алберт Лонг, води оживена кореспонденция с братя Чарлз и Ноел Бъкстон, а особено активна политическа дейност развива през годините на Балканската и Първата световна война, като поставя българския въпрос пред международната общественост и кореспонденцията си с видни американски и английски общественици. Известно е, че след избухването на Балканската война той горчиво съжалява, че поради напреднала възраст не иска да го вземат в армията. И макар и миролюбец, каузата за него била справедлива, балканските народи са се съюзили срещу своя вековен враг и го взело силно желание на всяка цена да помогне на своята страна и решава да замине за Англия и да защитава позициите на България пред висшите политически кръгове. Свързва се с тогавашното правителство. Правителството отказва да го упълномощи, отказва и да го подпомогне финансово и той сключва кредит, за да може да отиде в Англия. И осъществява по собствените му думи себепосланничество. Ами като не праща България посланник, ще се назнача себепосланник. И там се среща с наследниците на Гладстон, изнася публични лекции в много градове и проявите му са съпроводени с благотворителни акции в сметката на подпомагателния комитет за болни и пострадали от войните, оглавявана тогавашната българска царица Елеонора, са набрани над 50 000 британски лири. Огромна сума за това време. Освен публични лекции, той публикува статии в водещи вестници. И винаги, и след това, изтъква своя скромен селски происход. Може би така още едно интересно събитие от неговия живот е, че през 1924 година отива в щатите за 30 години от завършването, отбелязването на 30 годишнината от завършването на неговия випуск. И
там вече постънския вестник, Постън Глоб, публикува, посвещава цялата първа страница на него, където той е представен с традиционно облекло, както тук в ляво, в Лондон, 1913, с калпак. Той много обича в такива случаи да демонстрира българската си принадлежност чрез облеклото си. И вече виждате и негова снимка от този период, 24-та година, точно в Америка, където прекарва няколко месеца и се среща с приятели от своето студентство. Заради своите религиозни убеждения, за това, че е посветен евангелски християнин, Петраловски остава след смъртта си в 35-та година забравен като обществен учен и творец. След 9 септември 44-та, още повече няма нужда да говорим, светлината на това, което ви разказвам преди малко. Неговото дело наистина остава скрито в слоевете на драстичните икономически, политически и културни промени в България. Но, както е казал неговия приятел Иван Лазов, творчеството остава. И неговите песни, надяваме се, че ще се четат в тази църква, все още се и пеят. Част от химните, които се изпълняват, са написани, са преведени от него. Сега давам думата на Калин малко за литературното творчество на Петраловски. Ами, трудно е да се говори за такава многостранна личност като Петраловски. Аз се радвам, че Тодор ни представи то много живо неговата биография, която пък се разполага в този исторически контекст, за който говори доктор Димчо Петров. И аз имам съвсем скромна, според мен, задача да отворя една малка врата към неговото поетическо творчество с идея, който от вас се почувства привлечен от него да направи опит самостоятелно да влезе през тази врата и да продължи нататък. Първо да кажа как стигнах изобщо до неговото творчество. Може би някой от вас знае, че миналата година излезе една антология българска християнска лирика. Ако не сте я виждали още, съм донесъл един брой тук да ви покажа, в която Стоян Петраловски присъства като автор, като поет, като някакъв, така даже може да кажем, доайен, поне в рамките на българския протестантизъм или на българското евангелско движение, присъства с две стихотворения. Сега не е място да говоря тук за технологията на тази книга, как беше изградена тя, но искам да ви кажа, че преди да участвам в този проект, който е колективен и в който всъщност аз има съществена дума, но не е единствена, изобщо не знаех за Стоян Петраловски като поет. Така че правенето на тази книга доведе до това, че аз успях да открия един автор в повече, какъвто е Стоян Петраловски. И дори с част от хората от екипа, които правиха книгата, имаше идея да включи малко повече творби от него, но тъй като знаете, че една антология е трудно дело, трябва да се постигне с консенсус. В крайна сметка останаха две хубави стихотворения на Петраловски, които смятам и да ви прочета, те не са много дълги накрая. И така че благодарение на този проект наистина аз успях да открия до някъде в някаква степен личността на Стоян Петраловски и в някаква степен неговото творчество, като ние работихме основно с една негова книга, която може да се каже е сборна. Това е една книга, която се нарича Битие и е издадена през 1910 година. И това е една от книгите, на които всъщност струва ми се, че Вазов реагира, понеже беше споменат Иван Вазов, реагира така доста ласкаво, което все пак си е една похвала за поетическите умения на Петраловски. И именно от тази негова книга Битие, виждате и какво е заглавието, Петраловски обича едни такива философски звучащи и заглавия, и книги вътре, думи в неговите стихотворения да употребяват.
Той е от тези автори, които обичат стари и хубави сочни български думи. Аз тук, например, бях извадил от същата книга Битие, има един цикъл, който се нарича Светозарици. Преди малко Тодор спомена за това, че той се е смятал за себе посланник. Това са едни такива сложни стари български думи, които обаче хората от това време са обичали да употребяват и Ватравски в никакъв случай не прави изключение от тази на тенденция на времето. Ако се върнем сега малко още назад, т.е. останем малко назад във времето на Ватравски, ще видим, че наистина неговата личност може да бъде съпоставена в някаква степен с тази на Вазов, който е бил безспорно негов познат, не говоря съпоставена по отношение на литературни достоинства по величина, по място в българската литература, но в някаква степен по ИСС, по има литературоведи да употребяват една сложна дума поетика, поетика в случая означава изказа средствата, художествените средства, които един автор предпочита да използва в своето творчество. И ако нали, видим живота на Вазов, в кои години се вмества, значи Вазов е роден 1850, както знаете, пред поема умира 1921, на 71 години. Ватравски всъщност е роден 10 години след Вазов, умира, казах, на 1935 година. Аз тук си бях извадил на 75 години, вероятно навършени, т.е. горе-долу на същата възраст. И другия автор, който е важен, който трябва да бъде споменат, това е Михайловски. Има много така черти, които свързват фигурата на косвено, които свързват фигурата на Ватравски с тази на Михайловски. Първо, че двамата се казват Стоян. Стоян Михайловски и Стоян Ватравски. Второ, фамилните имена завършват на ски, което в български контекст не е чак толкова често. Но разбира се, това са едни такива съвсем външни неща. Михайловски е роден през 56-та година и умира 1927 година, също на 71, както и Вазов. Обаче, за разлика от Вазов, смъртта на Михайловски минава така почти незабелязано, което е очудващо, защото Михайловски е една публична личност, много по-призната, бих казал, от Ватравски. Но така или иначе, към края на живота на Михайловски настъпва една, се спуска една забрава над него. Така че, по отношение на, дори, така да се каже, на отношението към Михайловски, отношението към Ватравски има едно сходство именно в този смисъл, че това са два автори, които все още не са достатъчно открити, преоткрити, изследвани, може би и признати. Предстои да се направи това нещо и за два. Освен това има едни такива други интересни, може би ни стана много литературно, но аз ще компенсирам с малко с прочит на стихотворение. Има и други едни интересни неща, които до някъде бяха вече очертани косвено в България, между войните и по-рано. Обикновено интелектуалците, хората на перото, ние видяхме скромния происход на Ватравски, този забележителен подем, този интелектуален скок, който той прави в своето развитие. Но независимо от това дали интелектуалците са от някакви семейства образовани или са като Ватравски от такова семейство, обикновено българските интелектуалци са някакъв вид по това време възпитаници на някаква култура, на някакъв чужд език, обикновено един. И тук също може да се направи някакъв паралел, за разлика от нали, сега глобализирания свят, в който повечето хора нали, не могат да се дефинират като някакъв вид възпитаници. Тогавашните хора обикновено са се дефинирали като възпитаници на една или друга култура, литература и език. И ето ние виждаме, че Ватравски всъщност изживява себе си като приятел на американската култура, може би и на английски език, като един така посредник на културните връзки между България и Съединените щати, като човек, който се опитва да популяризира българската кауза, т.е. един патриот, бихме могли да кажем съвсем в добрия смисъл на думата, особено му е близка и македонския въпрос. И това е също един пункт, по който той се родее с Михайловски, само че за разлика от Ватравски, Михайловски, предполагам, знаете, е френски възпитаник. Така че той е нали, свързан определено с една друга култура. В този смисъл, нали, те са може би опоненти. Един е свързан с английски език и американската култура, другия с една всъщност латинска култура, каквато е френската и с едно такова възпитание, образование. Но аз може би след малко ще
ако тази тема е малко, изглежда малко странична, мога да ви дам един съвсем конкретен пример за начина, по който, за отношението, което топлото отношение и пиетета, може би с известна степен на дистанцираност, което всъщност храни Ветровски към Стоян Михайловски. Значи в същата тази книга, сега като работи и компютъра ще бъде добре, в същата тази книга Битие има едно стихотворенице, едно много кратко стихотворенице, което сега ще ви прочета. И веднага ще се сетите за един известен текст на Михайловски, който мисля, че особено хората, Михайловски не е популярен в наши дни, но стихотворението се казва «Значението на живота» и в скоби с извинението на господин Михайловски. Така. Има подзаглавие. Вижте тази кратка творба какво гласи. Напред животът е движение, напред животът е сражение. Всегда отбягвай ленност ни покой от ленност, напред макар към поражение, ако ще паднеш, падни бой. Напред животът е движение, напред животът е служение. Най-първо да не си самолюбив, предвид той висше изражение, да служиш, значи да си жив. Дадено в курсив. Да служиш, значи да си жив. Ако се сравних това стихотворение, аз няма да ви чета на Михайловски творбата, макар че съм взел книжката на Михайловски и от едно време избрани творби, където това стихотворение на Михайловски с заглавие «Напред» е доста дълго, 9 строфи, 9 куплета, както се казва. А там като че ли липсва пряко изразена идеята за служението, това, което различава стихотворението на Ветровски от това на Михайловски, е, че тук е акцентирано върху служението. Служението, вероятно, на ближни и служението на Бога. Така че ние можем да кажем, че и Ветровски, и Михайловски, и Вазов принадлежат почти към едно и също поколение, с малка разлика. Най-възрастен е Вазов, после идва Михайловски, накрая Ветровски. А по линия на сходството между Михайловски и Ветровски ще кажа още едно нещо. Има една дълбока връзка между тях в разбирането им за мисията на поета. Значи и Михайловски, и Ветровски се изживяват като някакъв вид мъдреци, които са призвани да носят една по-висша мъдрост на народа, или да го просвещават и да му помагат да преодолее тези кризисни времена чрез някакъв вид нравствена обнова, чрез проповед на нравствена обнова. И също така може да се каже, че те и двамата имат някакъв, не знам дали това е връзка, може да се направи много косвена връзка с този рационализъм, за който беше казано в началото. И двамата имат по-скоро рационалистичен подход в своето творчество. Самия начин, по който пишат често пъти своите творби, е разчита повече да докосне ума, като че ли на читателя и слушателя, отколкото въображението, отколкото чувствата или, бих казал, интуицията. Тоест, има някаква такава рационалистичност в самата постройка на творбите. Аз много бих искал да ви, така, да ви дам някакъв пример и бих ви прочел едно стихотворение, което ще ви, според мен ще ви хареса, на мен ми хареса и даже това беше едно от стихотворенията, които смятахме първоначално, предлагахме да се включи в този сборник, антологичен сборник, но в крайна сметка отпадна. Това е стихотворението «Добро и зло». Може би няма да мога да го прочета цялото. То е изградено точно по един такъв принцип на антитезата на противопоставянето. Тоест, първо имам една първа част, малко по-дълго стихотворение, с много дълго изброяване, в която, така може да се каже, учените хора говорят за паралелизъм, някакъв синтетичен паралелизъм, т.е. изречение, стихове, които са построени по един и същи тертип, т.е. едно и всъщност едно дълго изброяване. Но в крайна сметка стихотворението, смисъла на стихотворението, посланието на стихотворението се гради чрез противопоставянето между тези две части, първата и втората. Първата част всъщност се нарича върховното добро. Т.е. добро, но кое е това нещо, което в живота може да бъде наречено върховно добро? Се пита, така да се каже, лирическият аз на Ветровски. И сега вижте, тук следва едно много интересно изброяване. Кой ще ми отговори вещо, извика младостта. Всъщност той говори от името младостта, е тази, която пита, която задава въпроса. Извика младостта, какво е най-доброто нещо в живота, хубав на света? Т.е. сред хубавите неща в живота, кое е това, което е най-хубаво, най-добро?
И сега започва въпросното изкоряване. И тук трябва да се внимава. Кой какво казва? Порядък казва съдителя, т.е. този, който съди съдята. Знание казва учителя, набожност казва светеца, истина казва мъдреца, наслада казва глупеца, бездейност казва слепеца, парички казва крадливия, късметец казва ленивия. Сега една малко по-стара дума, либене, ще разберете, либене казва момичето, ядене казва добичето. Красота казва артиста. Сега тук се появява също една стара дума, която трябва да се преведем като нещо като мечтател, този, който се отдава на плямове. Свобода казва плениста, този, който пленува е пленист. Правота казва идеалиста, интерес казва материалиста, слава казва войника, здраве казва медика. Тук има нещо много хубаво, което идва, сега ще дойде. Правдивост казва патриота, равенство казва идиота. Равенство казва идиота. Характер казва дръвоучителя, щастие казва ветрогонителя. Значи има и ветрогонец, ветрогонител. И още мъничко има. И сега вече идва прозрението в крайна стихотворението, прозрението какво е всъщност това върховно добро. Но аз разбрах сърцето мое, значи не е достатъчен само разума, трябва, нали, Бог да проговори сърцето. Но аз разбрах сърцето мое, гласа и примера Христов, че най-божествено добро е себе пожертвена любов. Любовта, която се жертва, която е любов за другите, на която се раздава. Сега, ако имате търпение, бих ви прочел за върховното зло, ако не злоупотребя, за да видите какво е според него върховното зло. Кой ще ми отговори вечно, се започва отново в същия стил, извика слабостта, вече не пита младостта, а пита слабостта, пак с главна буква, като някаква фигура, така, в олицетворена. Какво е най-лошо нещо в живота грозен на света? Вече става дума за между грозните неща, които съществуват в този свят, кое е най-грозното, най-лошото, най-злото. И сега започва отново това изброяване в същия дух. Безвластие, рече управника, невежество, рече наставника, неискреност, рече светеца, безсъвестност, рече мислеца. Вижте колко е дума, мислещ, мислеца. Има глупец, обаче има и мислец, нали? Безверие, рече духовника. Тирания, рече бунтовника. Немотия, рече социалиста. Началство, рече анархиста. Анархиста, понеже срещу всяка власт, естествено той смята, че началството има началство, не е лошо. Клевета, рече грандоманина. Недоверие, рече партизанина. Тук се има предвид партизанин, нали, в този смисъл политическия, вероятно. Партизанство, рече родолюбеца. Безпаричие, рече сребролюбеца. Неслога, тук е малко така и е трудно. Неслога, рече добряка, може би несъгласие. Дъждие, рече селяка. Знаем, дъждие е един такъв дан, който са плащали селените, и затова дъждието е най-лошо. Глупост, рече прозорливия. Слабост, рече милостивия. Леност, рече ръкотливия. Нужда, рече мързеливия. Грозотия, рече естетика. Естетика, човек, който обича хубавото, мрази грозотията. Неслуха, малко очукващо тук, рече лунатика. Значи лунатика се появява. И накрая тук има точка, която аз не преведох добре, не съм най-добрите четци. И накрая идва заключението. Но мъдри аналитик знае, че всяко общество страна най-лошата лошавина е себепоклонна сепщина. Себепоклонна сепщина. Виждате, че тези думи са малко особени. Себепоклонна сепщина, значи себепоклонство на квадрат. Както ми обясняваше тук, и аз ще направя малко да ви разведря една колежка, която мисля, че е славистка, т.е. човек, който се занимава с славянски езици, е славист. И тя ми разказа, че в Хърватия се е провел някакъв конкурс, защото те знаете, че са по-националистично настроени хора, искат да заменят така думата селфи с някаква славянска дума. Думата селфи, и направили така, са правили предложение и се така получило нещо интересно. И всъщност думата, към която се клони да се избере, е думата себич, вместо селфи.
Место село и Себич, което на български също звучи много добре, защото нали, има себичност, нали, нещо, което е съсредоточено върху те самия егоцентричност. Добре, мисля, че ви убедих, че това стихотворение Добро и зло е построено така рационалистично, чрез една антитеза, чрез едни риторически похвати, които целят да убедят така, на читателя в правотата на това, което се твърди в стихотворението. Има обаче и други стихотворения. Аз съм ви приготвил още три, ако може да изтърпите, но по-кратко. Други стихотворения на Ватралски, които лично на мен ми допадат и които аз не бих определил, че са изцяло рационалистично построени, които наистина, така да се каже, се обръщат и към нашето въображение, обръщат се към така поетическото ни чувство и има красива образност. На моменти пак нали, може да ни бодне нещо, пак може да има нещо сатирично, нещо хумористично. Това е също черта на поезията на Ватралски, която я сближава с тази на Михайловски. Вие знаете, че Михайловски е поет, сатирик, така присъства. При Ватралски също има тази амбиция да се показват пороците на обществото и да се насочва към тяхната противоположност, към добродетелите. Ние видяхме дори в рамките на това стихотворение, че са назовани много от такива пороци и противоположни добродетели. И така, бих ви прочел едно стихотворение, в което той говори за поезията и, ако ме намеря, то се нарича гения на поезията. Нали? Показва ни как поезията е средство духа на човека да се възвишава. Нали? Може да го отведе в някакви отрицателни посоки, но може да го и възвиси. По-кратко стихотворение, впрочем, в творчеството на Ватралски интересно е, че той е един експериментатор с формата, смисъл такъв, че използва доста сложни строфични схеми, доста сложни римни схеми, които в българската поезия не са чак толкова употребявани. В българската поезия най-често се използва строфата от 4 стиха с римуване между първи и трети, втори и четвърти стих. Може да няма дори между първи и трети, само между втори и четвърти, така наречената рима, която прескача през стих, докато при Ватралски има много сложни строфи, където да се докара римата е трудно. И това стихотворение от този вид по-трудните стихотворения. Чета ви го. Зная пътник, що без пира хвърка волен и се вира. По земята и с водите, по планетите, звездите и на хората в душите знание и мъдрост сбира. Този скитник из всемира с цяпка и везде се свира. Думата свира не е много поетична за нас, но тогава мисля, че има малко по-друго значение. Сяпка и везде се свира, ни въздуха, ни морето, ни простора, ни времето, трябва да е тук заради римата, ни смъртта, ни битието, спънка в пътя му простира. Нищо не може да го спре. И да ходи той записва, що окото му здрависва. Интересно, нали? Когато окото му здрависва, вижда. Поривите всечовешки, славни подвизи и грешки, било хитрости и смешки, нас невежи да залисва. Някой път той доближава сатанинската държава, това е лошия вариант, и бележи там, що има в наглостта неизцелима, драска и портрети снима, после той ни назидава. Там е Юда Искариотски, с хората, що идиотски. Служи пред плътта в разврата, що безгрижно на земята другарували в лъжата и живот живели с кости. Това е нали, варианта, в който поезията се доближава, всъщност не е заложително да бъде отрицателно, доближава се до някакви неща, които тя трябва да посочи като такива, каквито са, като ниски, като скотски, като нали, неща, които трябва да бъдат порицани. А в другия случай, когато сега ще видите, което поезията извисява духа ни, какво става? Други път се той издига, той беше геният на поезията, ако се спомняте. Други път се той издига, над света и рай достига. Та от дверите небесни гледа гледки пречудесни, слуша ангелските песни и записва ги на книга. Ние четеме теж чудесни, светли истини небесни, що живота осветляват и сърцата ни пленяват, що душите възвишават и им правят люде честни. Ето виждате, тук има тази амбиция, поезията, изкуството, творчеството трябва да служи на една духовно нравствена цел, която е най-важна. И аз мисля, че това е и съобразието на творчеството, на поетично творчество, на Михайловски, на Ватралски, извинявайте, че то през цялото време е посветено именно на тази цел, на духовно.
духовно, нравственото извисяване на читателя, на неговото морално пробуждане и просвещаване. И това е всъщност, което прави според мен своеобразието на Ветровски сред гласовете на поетите от това време, които няма така последователно поставена цел за така нравствено преобразяване на читателя. И не знам, ако той ми дава още малко време, ще завърша 2-3 минути ми дава Тодор. Ще завърша тогава с едно стихотворение, което е така, бих казал, светло, радостно, защото винаги Велик дена е нещо светло и радостно. Стихотворението се казва Велик ден. И е от точно тази антология с християнска лирика. Не е тука, той възкресе, рече ангела блажен. Както бе и сам предсказал, днес не е ли трети ден? Той възкресе, той възкресе, верен, верно му яви, ей, наистина възкресе, с ответ други поздрави. Той възкресе, той възкресе, скоро из уста в уста, Палестина се разнесе и оттам по все места. Ей, Исус Христос възкръсна, съкруши на ад властта и съмнението пръсна за живота след смъртта. Смъртни, чуй, Христос възкресе, свежи и благовестен клик, знай, наистина възкресе, днешния ден е ден велик. Благодаря ви за вниманието. Аз благодаря на Калин за този поглед, който ви предложи върху творчеството на Ветровски. Наистина, незаслужено, такава личност останала в забвение, но пък историята познава много други случаи, когато определени хора са открити и преоткрити доста след тяхната смърт. Сега имате думата за въпроси. Оставяме време и за вас да говорим достатъчно дълго. Щадите, когато бяхме да срещнаха с едно българско семейство. И когато те казаха, сега ще се заведем в Харвардския университет, аз им казах, вие знаете ли кой е написал химна на Харвардския университет? Кой? Българина Стан Ветровски, член на нашата българска църква. Ами, се сте доверени. И веднага отидоха да проверят в университет. Оказа се, те ми показаха файла на Стоян Ветровски, с неговата снимка, с отговорение. Така че, ние българите малко познаваме нашите общественици, добри общественици. Познаваме по-скоро тези, които са глупи общественици, които се навират в учители. Бих казал нещо друго. Когато моя баща намери произведенията на Стоян Ветровски, взе ги всички и ни заведе в дома на Стоян Ветровски. Той беше починал вече, но там беше неговата жена Василка. Посрещане, разбираха имението на Стоян Ветровски. Но правеше ми впечатление и друго нещо. Когато с трамвай номер 5 пътуваха към Княжево, имаше прекрасно село, едно читалище, не знам сега дали съществува. То беше най-напред читалище Стоян Ветровски. После се смени името, разбира се. Един нос ми е попаднал в ръцете му и така се повярвали съвсем на кратко, ще кажа. Повярвали са и
голяма част от първо неговите близки родини от селото, след това наоколо са образували две църкви, евангелски църкви. И това е предизвикало негативно обучение към тях, започнали са големи неприятности да имат. И свещениците, това е става в Пловдивското едно село, Ахматово. Свещениците решили да направят диспут, за да оборят евангелската кауза. И тогава се събрали представители от различни пастири, мисионери, мисля, че имало. И Стоян Матраски бил един от първите. Той бил изявленен буддист, но така ревностно защитавал и пропагандирал своята вяра. И свещениците не могли да оборят в нищо евангелисти, защото всичко основало на Библията. Те започнали да ги отредяват в требите и реда на службите и ритуалите. Да. И тогава някакси злопени свещеници започват казвали. Ние препоръчваме, това са сектанти, ние препоръчваме да ги мразите. А Стоян Матраски бил много темпераментен, много емоционален, станал и казал, Христос учи на любов и ние препоръчваме на всички да обичаме всички хора и нашите врагове. И казал, хвърлил се шапката високо възри, казал, и тази любов ще победи света. Това би го разказал моя баща. Интересен штрих. Да, отзадам въпрос. Аз се чудих, че той съобщава, че отишъл в Америка без да знае английски, след като е минал през самопости. Колеж, но вероятно искал да каже, че не е подготовката му там или познанието му там да са били на това високо ниво, което си изискал край. Да, интересно ми се на какъв език се преподава. Понеже баща ми е минал през самопости, аз знам, че там те са учили сериозно. По-скоро не въпрос, а още малко информация за Стоян Матраски. Тъй като знаете, че аз отговарям за имотите на църквата и съм попадал на папка, която съхраняваме тук в нашата каса. След че пастир Игнатов или пастир Кличът могат да дадат така повече информация, подробности, но най-общо казано, Стоян Матраски дарява голяма част от имотите си на нашата църква. Мисля, че бяха около 60 декара, нещо подобно, в Красно село, там където сега е колелото на тролей, мисля, че беше някакъв колег. И базара, където е на Красно село. На Бог. И да, точно така. Продължението на дървност. И естествено след 9 септември тези имоти са национализирани. Имаме копии от документите. Те са, не мога да сега точно буквален текст, но взети за ползване. Нещо подобно беше. Много дълго ползване. Най-интересното е, че след промените ние се опитваме да си върнем тези имоти, но за съжаление не успешно. Мисля, че имаш някакъв документ за това читалище, за което пастир Кличев спомена. И ако не се лъжа, той го дарява, за да бъде сиропиталище. Тоест, важно е да се знае, че този човек, освен, както виждаме, творец е бил един голям дарител. И това е. Всъщност имах един въпрос, има ли нещо издадено него, освен тази антология? Това е въпросът ми към Карин Михайлов. Благодаря. Ами ние попаднахме на тази психосферка, която аз цитирам. Аз погледнах в каталога на Народната библиотека. Там има някакви книги, които не съм имал възможност да погледна. Може би има част от химните, тези песни, които спомена Тодор. Да, вероятно и са споменати тези съчинения от 30-те години, които са събрани, но не знам дали в тях има поезия, аз нямам представа. Така че не мога да отговоря, тъй като не съм се занимавал специално с творчеството на Матраски, той беше така да се каже. Аз мога да кажа, че в нашата библиотека и в музея по-скоро имаме, колкото си спомням, открихме след реконструкцията на пастирското жилище 12 тома и няколко други, например това е едно от тях, Америка и България. Много
интересно. Библиотеката, някои от вас бяха взели за ползване още няколко книжки, но с поезия, с пътеписи, в едно незавидно състояние. Някои от тях бяха издадени книжки, но сме запазили най-добрите екземпляри, така че имаме в музея всичко това, което на времето е излизало. Например, това е 1933 година. И преди това е много други. Всъщност той се е самофинансирал на тези книжки от същата поредица. Отдолу се пише Стоян Кръстогород, Кътралски, Красно село, София. Това е негова собствена библиотека, така да се каже, и ги издава. Сами задават. Във всеки случай някакви по-нови издания на неговата поезия, аз не знам да съществуват, освен това, което вече споменахме. Дори бях донесъл тук да ви покажа, когато говорихме за липсата на достатъчно, да кажем, известност. Не знам дали това е точната дума. Има един сборник 1943 година, т.е. преди 9 септември, сборник от избрани стихове, разкази, откази за религиозно нравствено съдържание от българската художествена литература. Това е прототипно издание на същото почти, да го кажем така, същото издание от след промените. В този сборник от 1943 година, който бих казал, струва ми се, че е над конфесионален. Името на Ватралски не присъства. Включително има един превод от Байрон, който не е от най-историобивите автори, нещо за Библията. Но Стоян Ватралски не присъства. Така че явно предстои неговото преиздаване като поет, не само като мистика. Отзад имаше въпрос. Разбрахме, че преди стотина години е написал Каврски в Малага Сухи. Имаме ли текст, имаме ли време на това нещо? Тази книга Бития има текста на английски, доколкото така си спомням, но няма български превод. Така че текстът на английски може да бъде намерен. Там имаше едно друго негово стихотворение на английски за Манга Хан, струва ми се, посветено на Манга Хан. Така че не е проблем да бъде намерен английския текст, но за български превод той вероятно трябва да бъде преведен също поетично, не просто монтано. Самия Ватралски е перел. Той е перел на английски. Превода на Хемна го има в съчиненията на Стоян Ватралски и на български, и на английски. Бих искал да обърна внимание на неговия, макар че е бил в страна, където е отишъл да получи образование, той не позволи тази жена, а тази страна да го привлече. И в своите произведения, в стихотворения, набляга да се обича своята родина. Бягството от своята родина го счита да изявява към своя народ. Той в поезията си също така очертава своята любов към родината си. Имаме и отечество Люлка на моите отци. На нашите герои на родни сърци. За тебе се стето ми само тук ти. За мен е не земя, а ради мен си ти. Аз използвам микрофона, за да попитам два въпроса. Единият е, знае ли се... Единият е, знае ли се дали и какво става със семейството на Ватралски? И вторият е, има ли Ватралски личен архив? И ако няма, какъв е... Или ако има, т.е. какъв е начинът той да бъде открит, може би, в библиотеката, трябва да се търси доколкото. Доколкото ми е известно, тези книги, за които беше споменал тук в библиотеката, те са на лице, но дали това е пълни архив? Не знам. Тези книги са купени. Те са купени, да. Това не е... Защото
защото той все пак като прави сказки или изказване, сигурно не пише. Да, за мен лично би представлявал голям интерес и апологетичното му творчество, т.е. беседите на различни теми, от обществени, от всякакъв характер, но интересно дали те са били стенографирани по някакъв начин. Кога? Тогава, когато ги е изнасял беседите си и това. Това е много интересно, защото известно е било, че тук се е пълнил на салон и въобще където и да е ходил да говори. И би било интересно така наистина от дистанция на времето това да се види. Не знам дали е запазено, защото тези книги са му поетическо творчество, както и книгата, която преди малко беше спомената, Америка и България. Това е пътепис, подобен на Чикаго и назад на Олег Константин. Има и такива биографични очерци върху английски и американски държавници. Пак казвам, твърде интересно би било за мен лично някои от неговите беседи по различни теми. Вероятно има запазване, да. Тук имаме един от тези томове, издадени в Красно село, 34-та година. И са есета, точно беседи, предполагам, че е чел, много интересни. Вижте за кои личности. Български. Свети Кирил и Методий. Ян Хус. Лев Николаевич Толстой. Иван Вазов. Стоян Михайловски. Поет, философ, моралист. Той е написал есе. Стефан Ставролов. Димитър Димкин. Димитър Мишев. Димитър Драгиев и на гостил Едисон, описва своето посещение на Едисон. А друго, което съвсем кратко писмо по повод на стихосбирката Битие, тук намерих кратко писмо от Иван Вазов до Баталски, в което същото, което чухме преди малко, се казва. Преди издаването на стихосбирката, явно, че той е изпратил на Вазов и Вазов му отговаря: много уважаеми господин Ватралски, благодаря ви за прекрасната книга Битие, която прочетох с удоволствие. Вие сте от поетите, които знаят за какво пишат и имат какво да пишат. Аз бих желал да видя нашата поезия да се развива във вашата посока. Чувства, мисли, тенденции, всичко е хубаво, запечатано с благородство. Тя ще се чете с еднаква наслада и полза и от млад и от стар. Се радвам вашия талант, че се е турил на служба на възвишени и чисти цели. Стиска ми ръката, Вазов. 1909 година, това е декември. Явно, че следващата година е излезе. Да. Между другото, попаднах тук, когато се готвих за тази дискусия, на много любопитно изказване и ласка на Вазов за Ватралски. Господин Ватралски има добре запазена душа, неразвалена от западното течение в литературата. Тъй рядко срещано нещо днес. Не знам какво е разбирал от западно течение. В неговите работи може би точно този патриотичен дух, защото продължава, в неговите работи се срещат мисли, чувства и идеи възвишени и чисти. Любов към хубавото, посвещение на дълга, влечение за правдата, обич към отечеството и природата. Това са отличителните черти на неговата поетическа личност. А една шишмана допълва, навред изпъква енергичната фигура на силния с Христовото слово евангелски проповедник, който не напразно е чел библейските пророци. Да завършим с една песен, която всъщност малко преди пастор Христо Куличев да декламира част от нея, се намерих в старите песнарки, номер 401.
403 отечество рюмка на моите отци, това наистина показва друга на посоката, която той е творил и привързаността към родината, въпреки че е бил в чужбина, симпатизира на англосаксонската култура и характер, както беше посочено, но България за мен той е творил и живял и се е борил. Дано да успеем да следваме мелодията, защото за повечето от тук присъстващи е ново. Старите духовни песни, които има там, между върху това, за което бяхме събрани. Бог да ви благослови. Амин.